Колко време ти отнема да си обръснеш краката? Ченгето от Беверли Хилз 2. Не мърдай. Какво правиш ти на такова място? Какво говориш, бе? Ми гледа се. Аксел, излизай! От 20. Не се тревожете за нищо. Точно това ме е страх! Подиема. Sexuel. Не знаеш какво е? Значи не го правиш добре. Sexuel. Знаеш ли какво е това? Нещо сладко и вкусно, нали? Това е Sexual Honey, медената паста, обогатена с билки и подправки, която ще взриви любовния ви живот. Този продукт е